Я кажи, аз като се върнах от Малдивите и ти като ми викаш как е там, аз какво ти казах? Че на рибарица е по-хубаво. Няма така къса смисъл. Стигнахме и аз ще хапна преди да почнем работа. Орлина е умрял и той от глад. Какво ще ядеш, бе? Боб. Орлина, искам да дойдеш да видиш гледката от терасата на стаж. Уникално. Първо впечатление е от това, което чуваш сега. Тетевенския Балкан, рибарица и по-точно Вилно, спа селище, Тримата глупаци. Място, където природата, истината, вкусната храна, огромното спа и добрата енергия се събират в едно. Намираме се в ресторанта, където храната е на много високо ниво. Чакай да стане известен. Влизаме в спато, това всъщност е и рецепцията. Огромно, повтарям, финландска сауна и това, което най-важното да знаете и може да се възползвате, че тя е на дърва. Леден басейн. Водата в басейна е студена, парна баня. Солната стая, брат. Това, което най-много ми хареса на фитнеса е, че има изключително простор. Ти си велик, ево, брат, направо. Бауш! Вече сме и в шалето. Както ви казах, изключителният простор. Високи тавани, мека мебел, една спалня с баня и туалетна. Втора спалня с баня и туалетна. Виждаш ли? Лекота! Лекичко, лекичко. Прибери лакото до тялото, покай си крачки, голямото леко пред теб и леко голямото. Прибери лакото до теб. Това е, бе! Това с колената е много яко. Мале, Орлине! Уникално, брат. Орлине, как са микиците? Брутални. Орлине, нещо тази фотосесия много ти харесва. А не, бе. Орлине, какво е това, бе? Иля, колко време се подгряват? 8 часа. Това беше всичко от нас за тази вечер, драги зрители. Очаквайте скоро! Добре, че камерата е водостойчива.